Си жегат. Значи много мраза да се катера, когато навънка е адска жега, но няма как, трябва да си поддържам формата, защото его е сезона. Есента идва и ще ходим да разиграваме някакви проекти. Та, катерането и то трябва да се практикува наред с всичко друго останало и калистениката и останалите ангажименти. Но това не е целта на това видео. Снимам, за да си поговорим малко за предходното видео, което ви качих и не съм и очаквал. Тоест очаквал го да е до някаква степен. Толкова видео съдържание съм ви качил в канала за това как да се научите на някои супер яки упражнения, да ставате силни. Нема гледания, нема търсене, бе. Едва събират по 100-150 гледания и това е. Един път, само в там главната картинка на видеото упоменах хипертрофия и 1500 гледания. Хора, бе. Верно ли, бе? Верно ли до така степен наистина сме анатемосани тук и не само може би тук в България, че да свеждате желанието си да тренирате само единствено за някаква визия, мускулна маса. Кажи честно, това за мен е абсолютна глупост. И започнаха да се редат коментари. Просто лошо няма, нали? Нека хората коментират, да си изкажат мнението, стига, бе, пак започнаха с тия парачовските химии, глупости, без химия, не стало, това, онова. Майко мила, не ме да си скъсвам косите, съвсем сериозно ви казвам. Глупости на търкалета. Така, да оставим сега малко подигравателното говорене и да се върнем над това, което реално исках да ви покажа с това видео. Така, в нито един момент от видеото не съм казал, че като тренирате на принципа, който демонстрирам на видеото, ще станете културисти, бодибилдери и там тези, дето аз ги класифицирам като палячовци. В смисъл, това си е мое мнение, не ангажирам никой с тях, но за мен тези хора може да имат някаква надута физика и нали, тялото им да изглежда по някакъв начин, нали, напомпано с добре, нали, подредени мускулчета но те нямат сила. И ще ви кажа защо. Имал съм подобен пример лично. Аз попадал съм на такава ситуация. В началото, когато все още не си бях направил, нали, вкъщи обособил местенце за трениране, ходих да тренирам зимно време в някакви зали, където има лостове, защото аз не се занимавам с щанги, аз се занимавам само с лостове и калистеника. И тренировки собствено, го виждате го добре от канала. Ходих и си правих там стандартни упражнения, набирания, силови и разни други такива. И имаше около мене назобени хора. Като го видиш, животно, тук до Марс и обратно. Като се фане на лоста, не мога да се дръпне един път. Прахти, пуфти. Хора, какво има интересно цялото това нещо, бе, хора? Кажете ми, да споделете отдолу в коментар, какво му е интересното да се направиш като някакво животно и да не мога да пръднеш. Така, това е от една страна. Другото, което е, чрез това видео, което аз ви качих, желанието ми беше да ви демонстрирам как да тренирате, за да натрупате мускулна маса и да изградите някаква атлетична фигура, като някои хора от средите на калистениката, като примерно известния Hannibal for King. Come on. Yeah. Like a flower ready to bloom on a warm spring day. Just clear the path to stay out of my way. I'm caught up in a game like rolling the dice, and I'm married to it, so I call her my wife. A good life, it starts with a struggle. It ends in pain and has all of us puzzled.
got a choice to make. What kind of life to live without making a mistake? Like a memory, a dream in the night. You start to wake up and disappears at daylight. My alarm on safety, I'm not trying to snooze. Cause this life I'm living got me crying the blues. Виждате, че той не е с визия като моята, той е с доста така изградена физика и нали, красива мускулатура, ако мога така да си изразя. Това е целта. Не е целта да ви показвам как да станете културисти. Като искате да станете културисти, щангисти, там багеристи, този канал, идеята му е да проповядва калистениката и съответно нали, да ставаме все повече и повече в България, за да можем да я развиваме по някакъв начин спорта. Всичко друго останало, има си хора, които се занимават с останалите там, пак казвам, палячовски неща, които аз ги определям като такива. Щом имате желание и интерес към тези неща, може чисто и просто да се свържете с тези хора. Те там си водят дневници, седят на ден, си описва какво е ял, колко калории е изгорил, колко е приел, колко през нощта трябва да изгори, колко през деня трябва да изгори. Глупости. Като искате тренирате, фащате и тренирате, бе, хора. Не се занимавате с глупости. Аз ако трябва да си пиша разни такива глупости, че на мен кога ще ми остане време да тренирам, бе, хора. Аз съм супер активен. Кога ще се катера, кога ще си правя тренировките за калистенията, кога ще ходя на работа, кога ще се занимавам с деца, кога ще имам внимание за жена и за всякакви други проблеми, които съпътстват ежедневието на всеки нормален човек. Пълни глупости. В смисъл, пак казвам, не ангажирам никой с това, не е, това е мое лично мнение. Но аз винаги съм го изразявал и съм го изразявал по начин, по който искам. Без значение кой ще ме напада, сега тук ще се появят някой, ама те културистите, нали, това, което правиш ти, това са две различни неща. Различни неща са, разбирам, да, но един мускул без сила. Ето ще ви демонстрирам. Вземете Юри Ван Гелдер, че така имам видеоматериали свързани с него, които демонстрират как един гимнастик, който е с невероятна физика, направо кърти, цепи, мивки. Няма човек, който да може да му стъпи на малкото пръще, освен нали, подобни хора, които се занимават с същото, което той прави. Силата, която се изгражда с тези упражнения, които прави Юри Ван Гелдер, един там, дето ми чупи стойки и ми се кърши по телевизията да ми покаже някакъв бицепс тук, не знам си какво, Шварценегер, Марценегер, не знам си какво, брат, сори, ама няма. Другото нещо, което попадал съм на плажа, примерно, като съм с по-млади хора от калистениката, които са супер зверове са, разбирате ли, толкова са силни, че дори аз не мога да правя такива неща, като те правят. И ми една маймуна, като мине там на плажа, нали, и момчето от калистениката, като опне два планча и два планча преса, и нали се сещате кой ще обере точките. Полезрението, попада в полезрението на хората, нали, този, който прави някакви умения, а не който нали, ходи и само се представлява. Тая ера замина, отмина, изчезна. Това е, какво беше до тук. От тук насетне ще се действа по различен начин. Не, че ние откриваме топлата вода, ние не сме открили топлата вода. Тая топла вода съществува доста преди нас, само че сега доста повече така обикновени хора като мене започнаха да се занимават с това нещо, докато преди това всичките тези сложни елементи бяха в гимнастическата зала. Там само можеш да отидеш да станеш гимнастик и само тогава нали, имаше достъпност за тези неща и можеше да се научиш на такива сложни неща и елементи. Сега вече това не е така.
в световен мащаб калистениката е супер развита и се развива с огромни темпове. Това няма никакво значение тук в България как е. В България сме още така доста ниско, поради факта, че много хора са анатемосани с тези глупости, химии, чудеси, глупости, там неща, които просто ми се повръща от тях. Това исках да ви кажа, хора. Отделно от това гледам, че се коментират, нали, под видеото как може да постигнем, нали, дали това нещо, което аз демонстрирам, би дало резултати за един месец. Хора, извиняйте малко, ама кога нещо реално, истинско сте постигнали за един месец? Няма такова нещо. Говоря за всички сфери на живота. Ако искате да станете програмист, ще учите 5 години. Ако искате да станете гимнастик, ще тренирате 10-15 години. Ако искате да станете инженер, ще учите 5-6-7 години. Ако искате да станете доктор, ще учите 10 години. Това е, бе. Ако искате да се занимавате и да сте супер физически активни, ще се борите продължение на години, за да постигнете тези неща. Няма да чакате нещата да се случат след една седмица, един месец, една година. Ще работите усилено, докато се случат нещата. И тогава ще видите, вие самите, вече съм го казал в предходното видео, вие ще видите сами как работят нещата. Защото когато ви се казват, нали, от хора, които реално гледате реалистично на нещата, вие започвате, нали, с подигравките, това, нали, това не е работило така, онова не е работило така. Добре, хубаво, окей, щом имате мнение, че това не работи така или иначе, идвате и показвате как работи. Вие самостоятелно показвате, защото на приказки, нали, знаете, с приказки си оставаме само на приказки, на лавчета, там да си коментираме разни работи. И така, айде сега ще тестваме още един път това тук да го изкатериме и смятам, че, нали, си изразих така доста, как да го кажа, убедително мнението по въпроса. Ще ви направя още няколко така видеоурока на същата тематика за хипертрофията, но не е за да станете културисти и там бабаити или не знам си какво. Ами за да си изградите една атлетична фигура, пак го казвам, с достатъчно мускулатура, защото може, примерно, човека да е по-слабичък и когато той започне да работи на този принцип, работейки продължително във времето, така както аз показвам, той ще натрупа мускулна маса. Разбира се, пак ще трябва да си оправи храненията, но това сега е отделна тема. Така че ще ми направя още няколко видеа на тази тематика, за да ви покажа, примерно, защото там демонстрирах във видеото как се тренира само за трицепс и гърди. Ще ви демонстрирам как да тренирате, примерно, за бицепс и гръб. Супер елементарно е, просто с дърпащи упражнения. За корем може да видите видеото, което се изписва горе в дясно на екрана. Какво да правите, ако искате силен корем. За кръст също ще ви покажа разни упражнения. В смисъл, там не е нужно да правите пирамиди, не знам си какво. И отделно ще ви демонстрирам една тренировка за крака, така че и те да, ако искате и там да изградите някаква така, натрупате мускулна маса. И така, оттам нататък продължаваме с видеоуроците и това как да се научиме на готини упражнения, които придават доста повече стойност на хората, отколкото нали, там бабаитските истории и чудеси. Айде да пробваме това нещо, после отивам да се накваса, оттатъка са ми оставили една пица, защото както ви казах, аз мога да си ям каквото искам, тъй като съм прекалено физически активен и нищо не ми се лепи, но хората, които не са, трябва все пак да си обръщат внимание, да се хранят качествено. Също така, накрая съм оставил няколко кадъра, които снимах сега долу, докато разхождах сина в градинката за блока. Е така уморено след работа. Да видите, че дори и когато сте уморени, пак може да правите силови работи. Айде да действаме тук да изкатерим това нещо. Опа!
Пада ми краката. Ще го уроним майната му. Нали, докосна тушека. По принцип в катеренето, когато правите нещо, нямате право да падате. Нямате право така ниско да се докосвате до странични неща, освен хватките по стената, ако искате да си броите за изкатерена на нещо друго, но това е друга тема. Айде, чао и падачеството на страна. Egal wo ich hingehe, ich werd erkannt. Frag mal warum, weil ich bin bekannt. Nobu Malibu, wer kann, der kann. Easy, easy, tamam, tamam. Pronto, pronto, avanti lang. Komm mir nicht mit falan filan. Eine Wurst like Alpha Zidane. Noste Tinte, tamam, tamam. Grab eine Mali. Rock, rock your body. Fahr mit Hassan und Ali auf Schnaps und Bacardi zu ner 80er Party. Nicht von an, der Beat geht babam babam. Beste Ware aus Amsterdam. Easy easy, tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Easy easy, tamam tamam.